Сигнал за откритите гробове е получен на 23 май от местен жител. Незаконните погребения са извършвани край село Клисура, като телата са заравени на плитко. Мястото се намира близо до гробищен парк, който вече не е действащ. Извършен е оглед, при който са били установени първоначално в плитък гроб тленни останки на три лица, а под тях тленни останки на още четири лица. Към момента аутопсиите са извършени. Установена е самоличността на едно от тези лица, разпитани са негови роднини. До момента това, което в началния етап на разследването е установено, е, че тези роднини на починалото лице, чиято самоличност е установена и за което няма данни за насилствена смърт, всъщност за нито едно от лицата, чието тлени останки са изровени към този час, няма данни за насилствено причинена смърт, са заплатили на обвиняемия сума от 1000 лева, за да бъдат кремирани неговите останки. Дори месец по-късно са получили урна, съдържаща прах. Тоест, те не са имали информация, че в действителност не е било извършено кремиране на тлените останки на техния баща. За момента това е, което е включено в фактическия състав на обвинението. Задържан е 51-годишен погребален агент, не се е признал за виновен, като е твърдял, че е станала грешка. Всички версии всъщност ще бъдат проверявани, работи се активно от колегите по този случай и продължават действията по разследване за установяване на всички обстоятелства, както и за установяване на самоличността на останалите лица, чието тлени останки са открити. Това дело е под ръководство и надзор на Софийска районна прокуратура, но случаят е изключително специфичен. Няма да е пресилено да кажем, че представлява прецедент. Поради това, делото е взето на специален надзор от апелативна прокуратура. На мъжа е наложена мярка за задържане в срок до 72 часа.